подаваха нашите и той синя са пуснала в CV. Там нашия висок някак го забута и падата и му даваме фал. И ми даваме фал. И тогава ли различно? Не, се забута. Опа. Как го? Как ми стира? Играю симулации. Виж, я вам приделя така с пръста. Ау, стига, човек като е трябва. Те така се карало. Да, Не симулация му са. аз не го като да не видите най-добрият нашия отбор Селяна Сбира. Те буквално викат като полуди. Нашия удар по долу аз за времето ми спорим все едно Аз ги качвам на шина. Аз един път играя и тръгвам с вратаря напред, почвам да мама, взимат ми топката, правя спада, спъвам и ми дадат червен картон. Те бати съм по-ли. На мен съдията ми пречи, значи, като играя с вифата и съм вече минал всички, съдията стои пред мен и аз това измама и съдията. Той буквално ма следва, все едно ще ма гоня, да му види това не е нещо. Няма. Ой, да. Айде в наша. Уе! Тут стигаш, бе. Той просто не така си ходиш. Нашите играят хипърчески. Отивам купувам нещо, аз не мога. Алекс, виж нашите. Няма нищо. А тяхните. Пускай. Аз ще отида сега да взема. И аз мога да ида. Не, няма да ходя. Добре. Едно скоро ще скочи. Той се опита да бие. Дай той няма сили да пълни, аз да го разбира. Няма сили. Той да пълни няма сили. Айде, стегата! Пусти ме, бягам! Без фал! Ачко, той е гол на купата баба на прекручен. Тоест, е така си диш. Нашия го бог при... Айде през Артур! Артур на гърба човек имаш! Айде бега там! Браво, бего! Ване!
Aliens. Ove bi. Daj pa gori njemu ove. Jao ma. Ej! Bravo, Bega! Ej, Borse! Nazad! Nazad! Sam do kraja, ej. Daj mu je! Do kraja, Bravo, Mario! Ej, se stoji gledaj! Je faul! Aj, gledaj! Никой не беше това. Никой не беше. Ай, пред Митко! Да, слаб. Те не вкарали 2 гола. Браво, бе! Опа! Опа! Вижте, няма смисъл. Дай, и се почва да се радва. Айде! Айде, Сара. Айде, видим, Let's go! Да, заучил уже. Давай на стадиона, като не я поръчам. Седях 2 часа. Bravo, Lazare, no, dobre. Sada parketujte.